и едно стихотворение, което се казва Русе, който не е от Русе, да ми се сърди. Защото има стихотворения и за вашите градове. Чудесно е. Започваме ли? Два чифта от сам Мирослава. Ето го са, старочките си ги бъде видели, знае. Сега ще изпълним една много хубава песен, която се казва Миши късмет. Готова ли си, Мирослава? Ще изпълним заедно и ще бъде прекрасно. И ще бъде прекрасно. Малка мишка с зърза тръгнала на автостоп. На възмак, но кой те спира, всеки гони по пътя. Някой удов пропучи, бип-бип, друг я стрелне с очи. Вчера взех шофьорска книжка, а сега ще возя мишка. Минале коледозима, още 50 стотина. Ама мишката гонка, отмалели играта. Все пак тяска сме била, някакъв добряк с кола. Шофьорът Котарак. Браво! Ръкопляска. Добър ден! Сега ще изпълним една друга песен, която се казва Пролет. Приятно слушане! Какво да сте в този път? Се показва. Слушайте гласа на песента, що разнася вече пролетта. Браво! Браво!